Kami dia mau kunjung nama kunjung. Dara, поправят маму? Дара, да, ще намокри. Опа. Дара, тук, там не деда. Не, те ще го вземат сами му. Какво правят лебедите? Чакай да дойдат лебедите за нас. Чакай това. Къде да скачат? Важно. Дара, какво правят мамо лебедите? Какво правят лебедите му? Какво правят лебедите? Мама. Какво правят? Папа? Тя им фърли камъчета вече. Така хвърли. Не фърля по главите. Не фърля по главите. Така фърля. Опа, лиско. Ти напомня за тези Нищо, айде. Къде Не се заглази, мамо. Те лебеди всеки ден някой ги глази. Се са уяли. Внимавай там. Маша е тази на опаската. Какво? Не знам докъде му го хвърля с код, зад му. Си на опаската. Много ти обили. Дай.